Добър вечер на всички. Преди седмица вие ми казахте, добре дошла в България. Затова, а сега ви връщам жеста и ви казвам, добре дошли в Украина. И за да ви накарам да се почувствате максимально добре и да усетите топлината и гостеприимността на українките, ще ви дам да опитате моята сочна українська питка. Заповядайте. И щеше да стане страшно. Щяха да ни глобат от СЕМ. Искам да опитам от вашата сочна украинска питка. Браво, Слави! Много добре. Много радовам. Может быть, не знаете, господин Трифонов, но Украина – страна с прекрасной природой, величественной планини, богатой историей и специфичной атмосферой. Столица Киев – один от най-живописните градове в Европа, сградите в бароков стил са разслани по бреговете на Днепр, а гербът носи лика на Архангел Михаил. Освен с него, с Гогол, с красивата природа, с Руслана и с мен, Украина е известна също така и като страната на вещиците. Тайният вещерски собор, или така наречения Сабат, се провежда в темните гори около Киев, където съм родена аз. Така че пред вас стои млада червонокоса украинска вещица. Но не се притеснявайте, господин Трифонов. Не, аз продължавам да преглъщам от сочната питка. Защото няма да ви правим на магии, а ще ви направя една бърза гледанка с моите специални карти Таро. Какво ще ми направите? Бърза гледанка. Бърза гледанка? Да. Добре, бърза гледанка, окей. Нека надникнем вашето бъдеще сега. Задайте ми 3 въпроса. Какво ще ми се случи в близко бъдеще? Виждам светлинка и вода, много вода сипеща се от небета. Виждам как тази вода ви облива, пречиства. Стича по цялото ви тяло. По цялата ми тяло? Да. Да. Обаче после усещам хлизгання, виждам плочки наблизо. Извинявам се. Добре, друг въпрос. Се оженя ли и кога се оженя? Чакайте. Ще се ожениш през 2013 година. Защо? Защото карта така. Аха, тогава не свършва ли света през 2012? Няма нищо, Слави, това не трябва да те спира. Добре, поне ще имам ли контакт с някоя жена скоро? На картите виждам муж. На картите не съм виновна. Обаче хубавец, страстен, с красиви очи, сильни ръце. Ще влезе тук всеки момент. Ето това влизане чака. Това е мой танцов партньор, господин Трифонов, с който ще ви покажем традиционен украински танц. Моля, музика. Това е Елена Рубеш и тя ви представи Украина.
Уважаема комисия, очаквам за вашето мнение. Господин Сиромаков. Много впечатляващо. Да. Аз сега разбирам, че там вещиците са доста популярни. Между другото, трябва да си призная... Там се раждат. Да. Трябва да си призная, че аз веднъж играх покер с карти Таро. Беше ужасно. Да, не искам да говорим за Падна ми се фул хаус и 4 души умряха. От тогава не смея така да подхождам... Да поговорим за това, което направи Елена. Танца беше много впечатляващ. Това момче Андрей Воронин ли беше? Не. Заприлича ми, но е Обаче много хубав момче. и по-пъргав от него, определено. Да. Хубав мужчина много. Да. Добре, господин Димитров. Елена е много артистична, много добре се представи според мен. Един минус отчитам, че трябваше и журито да опита от сочната питка. Само това е минус. Господин Станев. За мен това с вещиците и Украйна беше голяма новина. Аз последната новина, която научих за Украйна, между другото, е, че украинските машинопроизводители продават в районите от Чернобил, пощенските кутии ги продават в Румъния като микровълнови печки. Но разбира се, това си е моята информация, тя няма нищо общо с изявата на Елена. Елена според мен се представи по един малко странен за мен начин. Защо странен? Ами защото тя предрече едно бъдеще, в което вие явно отново ще падате в банята, някакъв красив мъж ви чака, края на света ще е дошъл. Всичко ми се стори малко твърде апокалиптично. Що се отнася до танца, беше изящен според мен. Господин Ночев. Аз не знам какво да кажа. Евгений ми взе думите от устата за питката. Голяма грешка, наистина. Това ще се отрази на оценката. Очаквах наистина нещо повече да разбера за Украйна. Вие да не сте дошли тук да ядете, бе, аз това не мога да... И да пием! Окей, господин Ночев, благодаря. Господин Колеков. Аз съм малко смутен. От какво, господин Защото Иван? като видя на сцената да се играят руски пляски... Това е украински танц. Ние трудно ги различавахме тези 45 години, господин Трифонов. Да, те беха много отдавна, господин Колеков. Вие сте възрастен човек. Да, и... Да не говорим за това. Защо сте толкова смутен? Да не сте получил ерекция? Защото очаквам, че ще дойде Брежнев на посещение в България или някой от тези хора, но слава Богу, и ние се освободихме от руснаците, и те се освободиха от руснаците, така че приемам аз исках за вашето зеленото представяне да говорите и вие говорите някакви лични неща. Да видим вашите оценки. Много ви моля. Елена 5, господин Сиромахов, господин Ночев 5, господин 5, 5, 4. 4 петиции, една четворка. Да видим каква е общата оценка. Общата оценка на Елена. Къде да видим? Да, Елена е 4,80. Уважаеми зрители, това беше Елена Рубеш!